Здравейте, аз съм Валерия. Намираме се на стрелбище Черна гора в близост до Бургас, където ще се проведе ловна стрелба в дисциплина спортинг. Характерното за нея е, че тя се доближава максимално до спецификата на лова. Записани за участие са повече от 30 човека. Нека видим как ще се представят те. Домакините на мероприятието ще направят официално откриване на състезанието. Също така и набързо ще запознаят участниците с разположението на машините и преминаването на паничките. Здравейте, приятели! Днес е четвъртия спортинг от тази годишния календар, предпоследния спортинг. Борбата е оспорвана и спортсменска почти до този момент. Записани са до момента 26 човека. Виждам, че идват и още колеги. Предполагам, че днеска ще сме 30-тина. Постарали сме се този път схемата да е бърза, така че преди юлското слънце да напече по-сериозно, да сме приключили. Молбата ми е всички да спазвате правилата и както до този момент са протичали състезанията, да протичат така безаварийно. Отгоре публиката да не се обажда и да подвиква както при подкрепа на някои от състезателите, така и срещу. Тъй като все пак състезанието и за едно агне. Да, за едно агне състезанието. И искам да ви пожелая на всичките успех. Колеги, всички сте идвали тук, стреляли сте, знаете как се борави с оръжие. Зареждането на оръжие да става само на стрелковото място. Влизане на площадката за стрелба само хора, които са в серията и технически лица от стрелбището. Понеже, както всеки път има и подход, в който са движими, пушката да бъде насочена по фронта на стрелбата. Пожелавам успех на всички и най-добрите да победят! Първият пост за участниците се намира зад голяма кула. Всеки от тях трябва да се справи с две препятствия. Мишените излитат първо две едновременно от странична машина, която се намира в храстите. Втората трудност са две поредни панички, но този път идващи от централната част на стрелбището. Самата машина се намира над него. Тук трудността за състезателя е много голяма, защото мишените летят много ниско и бързо падат. Следващият пост е от дисциплина скиит. Отново паничките излитат две странични и две централни. За участниците трудността основно е пред централните мишени, защото те почти преминават над главите им. Когато вече се появят в обсега на пушките, състезателите трябва да реагират моментално, тъй като паничките падат на не повече от 5 метра пред тях. Ето какъв бе резултата на някои от участниците след като приключи серията им. Че нямаше много късмет при серията. Какъв ти беше резултата? Две панички от 30. Някой от постовете беше ли ти по-труден, отколкото останалите? Имаше, да. Слънцето наслепяваше, когато вървяхме надясно и просто петно пред тебе. А когато бяхте на 8-ми пост, когато са зад паничките, когато са зад гърба ви, имате ли възможност да ги проследите, тъй като те много бързо падат? По принцип има, но бях с неподходящи патрони, трябваше да се тапа. Аз бях с концентратор. Те падат прекалено близо до нас, около 10 на метра. И затова. Трудно ли е, когато бяхте на линията на трап, трябваше да вървите между постовете, така нямахте време да си
да застанете спокойно, да се успокоите и тогава да излезе паничката. Това беше ли допълнително затруднение, че трябва да вървите? Само и бяха малко по-далечни, иначе не са проблем тези панички. Просто нямах ден днес. А тези панички, които излизаха странично, те затрудняваха ли ти по някакъв начин? Имаш ли момент, в който нямаш достатъчно добра видимост? Някъде да, някъде не. Но това е лова. На лова не знаеш къде ще излезе и трябва бързо да реагираш. Спортинг е комбинация някакси между ски и трап с допълнителни трудни елементи. Да, точно. Това е както си едно при лова. От всякъде може да излезе, само че тук горе-долу знаем откъде може да излезе. Не е като при лова, не знаеш откъде ще излезе дивичът. Това при слабо активния ловен сезон добра тренировка ли е? Определено. И най-вече виждаш с приятели, някой друга лакардийка и става весело. И усещаш ли някакво напрежение през цялото време, докато беше стрелбата? То напрежение винаги има. Просто гледаш да се представиш добре, ама не всичко зависи от теб. А когато имаше пропуски, това допълнително изнерви ли ти по някакъв начин? Не. Трудно са нервя, тъй че това не ми влияе толкова. Вярно ли е, че при това хоби най-основното нещо е човек да може да се контролира? Да, и излизаш след природа, разпускаш от ежедневието, удоволствие си. Какъв беше резултатът от твоята серия? Резултата 20 панички ударих, горе-долу задоволителен резултат за мене си, нали? Сега водя във времето класиране за сега. Имаше трудни панички, особено тези падащите, които са близо трябва да се стрелят около 3 метра, което е изключително трудно там. Де-факто съчмения сноп е много събран и почти е изключително трудно. Сега научи да учи с куршум паничката. Но в крайна кращата има си го в лова и трябва да се постараем да учим паничките. Тези постове, от които трябваше да стреляте, които бяха скрити зад малка и голяма кула, те не бяха ли трудни също? Да, трудни са, защото има момента на изненадата. Значи, след като излизат паничките, около няколко секунди не се виждат откъде идват и как. Просто се виждат в последния момент и трябва да си много концентриран, за да постигнеш някакъв успех. В спортинга е важна бързата реакция. Абсолютно, абсолютно и трябва да имаш невероятна кондиция и преценка на разстояние, ъгли, защото това нищо общо няма с традиционните скиите и трап, нали, където всичко се знае, тренира се на абсолютни, там се спазват метри на паничката, скорост на паничката, траектория на паничката, градуси, всичко се спазва и там много лесно се заучават нещата. Докато при спортинга просто нямаш никакъв шанс, защото всеки следващ път е коренно различно, не знаеш, както в лова, откъде ще хвъркне пътпадък или зайка, откъде ще скочи и така. Някои състезатели им попречи това, че слънцето беше прекалено ниско. Да. Много е лошо, особено те насреща, които се стрелят, просто влизаха в слънцето. Точно в момента, в който трябва да се стрелят, те влизат в слънцето. Аз също изпуснах паничка заради това. Повече на усет. Да. Значи в последствие се коригирахме малко, започнахме да повеждаме паничките преди да влязат слънцето и така, но това е всичко. Трябва да имаш опит, рутина и така. Затрудни ли те последният елемент, който беше трап, но дистанцията беше по-малка? Вижте сега, значи дистанцията така изглежда, че е по-малка, но самите панички бяха по такъв ъгъл, че нали, докато се отреагира, докато прикладваш, ще отидат много далеч. И много хора така от страни стрелбището им се струва, че са близко, но те въобще не са близко. И затова естествено, че е трудно, да. А това, че вървяхте успоредно докато стреляхте? Да, още по-трудно. Това е. Хващата в крачка, паничката и просто реакция. Въпрос на реакция. Това, че нямате възможност да застанете точно в определена позиция, да се успокоите, емоции, нерви, това също ли оказва влияние? Абсолютно. Това е изключително трудно. В очакване си, значи движиш се, в очакване си на излитане на паничката, не знаеш на къде ще литне, може да литне в обратен ъгъл и се налага ротация на близо 100 градуса, трябва да се превъртиш, да прикладваш, да срещаш, тя през това време набира страшна скорост и отива много далеч, естествено. Съчменият сноп там е разреден, дори и да попаднеш в целта, понякога се получават прозорци в съчмения сноп и паничката остава невредима.
Според вас това ли е най-добрата тренировка по времето, когато сезона ловния не е активен? Да. Да, значи горещо препоръчвам на всички тези, които са запалени по лова, да тренират такъв вид дисциплина, която много ще им помогне в лова. Ще им помогне за точен изстрел. Абсолютно. Да няма ранени и отишли си птици. Всичко, което се отстреля, да може да бъде взето и така. Вие по време на стрелбата мислите ли се за нещо или се концентрирате максимално? Аз си имам някаква схема такава на психическо равновесие. Значи няколко секунди или там преди да застана на позиция, гледам мозъка ми да е чист. Няколко секунди преди да произведа изстрел се концентрирам и прегам всичко сетива, слух. А правилно ли е, когато премине вашето участие, след това да гледате представянето на останалите състезатели или това може да ви разсее? След това може, но преди това, ако достатъчно е да погледаш само да видиш, ако някой преди тебе стреля, да видиш горе-долу, ако можеш да запомниш паничките, горе-долу да видиш каква е схемата, това е добре, но да седиш цял ден на стрелбището и да гледаш, не. Това е насища окото с много панички, с много шум, с много, което вреди на концентрацията. За мен лично, аз дори се обръщам назад, не гледам как и къде стрелят другите. При различните постове, от които ще стрелят състезателите, видимостта към някои мишени е доста ограничена. Мъжете виждат паничките непосредствено преди да паднат на земята. Повечето участници са на мнение, че най-добре да се реагира бързо, а не да се следи полета на мишената. Дали обаче всички са на това мнение? С какъв резултат приключихте серията си? Днеска по-слабо с 11 точки. Резултата по-късно ще разберем от цялото състезание. Доволен ли сте? Доволен съм. Това е едно хоби. Преди откриването на ловния сезон да потренираме малко, за да имаме по-голяма слука. Някой от постовете беше ли ви по-труден в сравнение с останалите? Не. Постовете са си нормално, както за прелетния дивеч. Нормални са, но иска по-голяма концентрация и правилния подбор на патроните. Когато сте скрити зад малка и голяма кула, видимостта ви е ограничена? Ограничена е, но паничките се виждат добре, така че не е проблем. Когато се намирате на 8-ми пост, паничките, които са централно над главата ви, имате по-малко време да проследите техния полет, защото те падат по-бързо. Това не ви ли затрудни? Не, паничките са си нормално сигурат. Въпросът е, нали ви казах, правилният избор на патроните, оръжието и позицията. И най-вече премерването. Иначе не е проблем с стрелбата. Вие специално имахте ли достатъчно време да се прицелите добре? Да. Времето е достатъчно, не ви казвам. Всичко зависи от патроните и оръжието. Когато застанахте на позициите за трап, трябваше да вървите успоредно с това да стреляте. Това не ви ли затрудни? Не. Дружинката, в която ловуваме, по принцип е прелетен дивеч. Стрелям и това са нормални неща. Дори там стрелбата е по-интензивна и по-бърза. И най-вече там се внимава, защото и други колеги вървят с нас. Така че мисля, че беше лесно, но явно концентрацията ми не беше добра и затова ударих по-малко там. Някои състезатели преди да слязат долу на игрището и да започнат серията си, се отдалечават, за да се концентрират, да не им пречат публиката, заобикалящите ги хора. Вие така ли практикувате? По принцип за мен стрелбата не е проблем. Така че моята концентрация е доста добра, но не ви казвам. Може би неправилният боеприпас този път ми попречи да ударя повече. Какви патрони бяхте избрали и какви бяха подходящи? За различните позиции и различните панички с 9 номер стрелях, но за тези от 8 позиция, която вие споменахте, може би трябваше да се стреля с 10-11 номер. Но в реалния лов трябва да се с нормалния боеприпас за дивеча, който ще се отстрелва. А защо на 8 пост трябваше да е с 10? Тъй като са повече съчми и по-малко и по-голям става снопа. И естествено и прицелването трябваше да бъде по-добро. И вече тук и самото оръжие, зависимо шок, полушок да се използва. Виждате, че някои колеги, които са с
по-спортни пушки, по-голям е полушока и удрят с един изстрел ги удрят двете, понеже самия сноп ги хваща. Това е единствената причина, която. Вие използвахте ли дублетата, които ви бяха разрешени? Да, използвах 3 или 4, мисля, че беше. Едно се запази. Проблем. Защото съм свикнал винаги с първия изстрел да удрям дивеча, така че не е проблем. Слънцето по някакъв начин попречи ли ви? Не. Се дигна високо. Поне на мен не ми е пречило никога. Климатичните условия не са ми влияли. Според вас това е една добра тренировка ли е по време на слабо активния ловен сезон? Ами може да се каже да. За някои обаче състезанието бе предизвикателство, което посрещнаха без никакво притеснение. Какъв беше резултатът от серията ти? 20 падения от 30 възможни. Това е много добър резултат. Ами не, може и повече. Но за сега толкова. Спортинга с това е интересен, че никога не се знае. Някой от постовете беше ли ти по-лесен, някой, който те затрудни повече? Не, всички са добри. Колкото по-трудни, по-забавно. Вече избор на амуниция и на шок. Кои пънички бяха за теб лично по-трудни да ги умерваш? Тези, които излетаха странично или тези, които излетаха централно? Ами, не трябва да се подценяват никой от тях. Еднакво трудни са. Просто момента на концентрация на момента се решава. Как да я замериш, по какъв начин. Всяка една пъничка е индивидуална. Трябва да се взема решение на място. При страничните нямате ли по-голяма възможност да проследявате самия полет на пъничката, отколкото при централните, тъй като при тях падат по-бързо? По-дългото проследяване води пак до грешки. Тъй, че пъничката хванали са, трябва да са гърни. Няма смисъл дълго водене. В момента, в който се прецени се, че е достатъчно пред нея или под нея, трябва да се гърми. Няма смисъл от дълго водене. Защо? Какво пречи ли това? Пъничката постоянно променя ъгъла и това води до промяна и на разстоянието пред пъничката, с което трябва да водиш. Стават вече по-трудни изчисления с колко да я поведеш, колко под нея, колко пред нея. И по-добре хванали са пъничката на нужното разстояние отпред да се гърне веднага. Няма смисъл. Води до грешки воденето на пъничката. На много участници 8 пост им беше малко по-труден. За теб специално? Не. 8 пост. По принцип стрелям в скейт и добре беше. Добри пънички бяха. Имаше и последният елемент беше дисциплина трап, само че дистанцията беше малко по-различна, отколкото при състезания в трап. Да, аз за трап никога не съм стрелял тази стрелба и ми е чужда. Просто гърмя каквото стане. Нямам идея точно как се стреля тази стрелба. И така, зато и най-слабите резултати там. След като не си стрелял в трапа само в скейт, сега като видя как протича трапа, хареса ли ти? Не особено. Аз се харесвам в скейт. По-интересен ти е. По-интересен, по-забавен, повече ситуации различни са пъничките, не така еднообразно. Харесвам скейта. При трапа то е еднообразно, но пък всяка пъничка е с различна траектория, което обърква. Да, и това го има. Истината е, че не разбирам тази стрелба, никога не съм стрелял. А докато стреляше при трап, трябваше да вървиш, това не те ли затрудни още повече? Няма особено когато те хване пъничката в крачка, грешна стъпка и се гърми по-късно, докато застанеш и води до пропуски.
Нямате време тук да вземете позата на тялото, да се прецелите, да се успокоите? Няма време за концентрация, зато и толкова интересен спортинга. Смяташ ли, че това е една много добра тренировка през слабо активния ловен сезон? Добра е. Стрелбата винаги е забавна. Дали на лов, дали на стрелбището. Винаги е забавно. След като имаш толкова добър резултат, значи, че и на лова ще се справиш много добре, когато започне на перната. И гаранция. Това, че си добър на стрелбището, не значи, че на полето си също добър. Слънцето по някакъв начин попречи ли ти? То вече е по-високо, отколкото в началото. Не, добре. В реалния лов няма как да избираш слънцето. Затова, че спортинга затова е забавен. Появи се и вятър, който може да промени траекторията на полета на паничката. Променя ги. И вече пак е въпрос на изчисление. Как да я гърмиш, какъв патрон да сложиш. Преди да застанеш на поста, преценяш всички климатични условия, всичко се изчислява. Да. Помислиш за всичко и нещо като изтървеш и пропуска е на лице. Ти специално след като изтървеш на някои от постовете, това повлиява ли ти? Ядоса ли те по някакъв начин? Не трябва да те ядоса, но лично мен ядосвам се и води до много грешки. Все пак успяваш да контролираш емоциите си. До някъде. Важно ли при това хоби човек да може да се контролира? Най-важното е да можеш да се контролираш, да не бориш пропуски, какво си направил, просто всяка следваща паничка да мислиш само за нея. Ти специално, преди да видиш резултата, който съдията ти каза, не знаеш какъв е той? Не, никога не се интересувам от резултатите, дали на мен, дали на някой друг. На края на състезанието ги поглеждам. Когато приключи и твоето участие на някои от постовете, гледаш ли как се представят твоите конкуренти или не? Не, това ме обърква. Почвам да гледам те как са гърмели. Грешка. Винаги си избирам аз как да си гърмя по този начин. Дали е правилен или грешен, се разбира после. Хубаво е, че не само в дисциплини ски и трап има участие на младежи. В спортинга също не липсват желаещи да покажат ловните си възможности. Какъв беше резултата от серията ти? Моят резултат беше 15. Доволен ли си от това или мислиш, че може и по-добър да бъде резултата? Винаги може и повече. Какво смяташ, че не ти достигна да имаш още по-добър резултат? Късмет и грешки, които може би не съм изчистил. Какви бяха тези грешки? Какво още ти трябва? Трябва ми повече стрелба. Повече опит. Да. Имаш ли някой от постовете, който да ти беше по-лесен и някой, който да ти беше по-труден? Траповите панички бяха по-трудни, тези, които бяха от джермените, бяха по-лесни. Когато бяхте зад малка и голяма кула, там видимостта ви е ограничена. Това затрудни ли ти по някакъв начин? Това затруднява, защото възприемаш паничката по-бавно и съответно по-надалеч стреляш. От 8-ми пост беше ли трудно, където паничките прелитат над главата ти и нямаш много време да се прецелиш, тъй като те са ниски и бързо падат? Да, това беше трудно. Ти на няколко пъти се обърна, за да можеш да прецениш долу-горе как ще се преминат паничките, но слънцето беше още ниско и те заслепяваш. Да, слънцето попречи доста. След като се обърна и слънцето те заслепи, после когато взимаше на мушка паничките, това повлия ли? Това още нищо не виждаш. На късмет? Да. Стреляш и около целиш? Да. Тази дисциплина максимално се доближава до лова. Това ли точно ти харесва? Не, аз стрелям с кит, спортинга за развлечение. Не си стрелял от трап. Това предполагам, че ти е било трудно. Да, това в някаква степен затруднява. Всяка една от паничките в отделните постове лети с различна траектория, което е доста объркващо. Да. Също така, успоредно, докато стреляш от постовете на трап, трябваше и да се движиш. Това оказа ли ти влияние? Това оказва влияние, защото може да ти фане неподготвен паничката. Нямаш време да вземеш поза на тялото, да се прицелиш, да се успокоиш. Когато вървиш, може да ти фане в крачка, тя те изненадва. И разчиташ на бързи реакции. Естествено.
Сега, когато приключи твоята серия, гледаш ли останалите състезатели, за да имат повече опит, някой от тях да се научиш малко повече от тях? Да, Обменяш опит с хора, които по-дълго време са стреляли от теб. с по-добрите. Ще продължаваш ли да се занимаваш с това хоби, тъй като то е много интересно и не само спортинга, също така и скиите, който обичаш да практикуваш? Ами за напред мисля да продължавам. Да. Как реши да започнеш да се занимаваш с това хоби, с скиите? Баща ми ме запали и така. Колко време вече го практикуваш? 1 година.